трябва да има такива национални чествания, ама да разбереш, че е празник от космоса, да разбереш. Ако си един чужденец попаднал в България на 3 март, трябва да кажеш къде попаднах. Празникът 3 март има различни измерения. Всеки българин сам избира как да изрази своето чувство към тази важна дата в българската история. Едни ще развеят българското знаме, други ще потънат в дълбоката душа на гайдата, трети ще отключат ръждясалия катинар на дядовата къща. Държавата обикновено празнува по протокол. Истината е, че инициативите, които се случват за 3 март, са предимно частни. Трябва да бъде национален празник. Всеки един трябва да празнува къде и да го усеща. Да работя всеотдайно за опазването и популяризирането на българската история, култура, език, традиции и фолклор. С всяко свое действие да подкрепям българския дух, възпитаването в патриотизъм и почит към героите на България. Това е само част от клетвата, която полага всеки нов член на Сдружението Пазители на българщината. То събира хора с най-различни професии – учени, юристи, предприемачи, хора на изкуството. Всичките носят в сърцето си една обща кауза – България. Аз страшно много харесвам знамена. На времето ние направихме даже една такава кампания да развием българското знаме, ама кампания. То това нещо трябва да се направи постоянно. Знаме, българското знаме да се вее навсякъде. Може би това ще бъде една от задачите, която ще трябва да реализирам през следващите години. Добрият пример е най-добрият урок по патриотизъм. Не онова, което пише в учебниците, не парадите под строй и по държавен протокол. Добрият личен пример има най-голямата сила. По този начин се прави. Не един много ярко изявен пример, независимо дали е в спорт, политика, бизнес, изкуство, каквото и да е, и всички започват да искат да правят това. Всякакви останали, айде вижте, каквото е много, не вървят. Метода на подражанието. Христо Димитров безусловно е човек на каузите. Такива са и всички членове на Сдружението Пазители на българщината. Това е организация на лидери, на войводи, както ние ги наричаме, нали. Тоест там, макар че аз съм председател на тази организация, аз не съм им шеф на другите, нали. Просто съм административно движа нещата. Там всеки войвода си е сам. Тоест това е обединение на лидерите и всеки войвода си сам за себе си. Тоест всеки си има своя собствена кауза. Каузата може да живее само в свободно сърце. Тя е плод на свободен избор. Има обаче и такива каузи, които безусловно обединяват хората. Те са дълбоко патриотични и стигат до живите корени на нашата собствена история. Ако нямаме връзка с тях, сърцето ни ще пресъхне. Една от важните задачи пред пазителите на българщината е да ни напомнят за забравените патриотични каузи. Една от тях е свързана с великият Тервел. Ако не е бил Тервел, съдбата на Европа щеше да бъде една загадка. Тервел, това, което е направил, просто е героизъм в световен мащаб. И да популяризираме неговата дейност, чрез разпространяването на безплатни брошури, чрез правенето на едни филми, които сега в момента подготвяме да започнем да снимем, написал съм вече сценариите, чрез изготвяне на място проект за негов паметник в София и изграждането на самия паметник.
българските каузи сами си проправят път до българското сърце. Въздигат се от една лична идея до всенародно ликуване в името на българщината. Корените на истинските каузи никога не изсъхват. Когато създадохме фестивал на фолклорната носия в Жеравна, ние си го направихме най-вече за себе си. Не, целта не беше да накараме цяла България да почне да шии носи, да се побърква на тая тематика, да има бум на ателиета и да насякъде вече на някои места да не можеш да отидеш без национална носия. Има такива събития, в които дрес-кода е категоричен. Ни тогава го направихме, това дойде от моята сватба, нали, с Албена, когато се оженихме, всички бяхме с национални носи и нашите приятели искаха пак да ги обличат тия носи, защото много им хареса. След като видяха тези, които дойдоха, след като разпространиха, когато обществото видя какво се случва там, вече всички ти поискаха да бъде. И тогава вече Жеравна стана кауза. Тогава аз разбрах какво ние без да искаме сме направили и започнах вече да го работя като кауза, като нещо, което е от национално значение. Абсолютно по същия начин беше и с ансамбъл България. Никога в моя живот аз не съм седнал и така да се стоя вкъщи и да викам, абе сега какво да измисля, че да повдигна духа на българите или пък да няма такова. Те нещата си идват, е така, тръгваш да правиш едно, идва второ, трето, появява се информация от еди кой си предлага нещо и те вече си вървят, няма спиране. Каузите винаги са по-големи от нас, хората, и тъкмо в това е тяхното величие. Човек обаче поема голяма отговорност, когато е избран да носи високо знамето на една кауза. Това осъзнават и учредителите на сдружение «Пазители на българщината», когато го създават преди повече от 10 години. Те имат куража да наричат себе си част от второ българско възраждане. Ние видяхме, че това, което прави ансамбъл българи, не е просто се харесва на публиката и те да ръкопляскат там, нали, да се отидат. То ставаше революция в залите. И ние усетихме и тогава пак българи стана смисъла и каузата на моя живот. И започнахме да опитваме тая енергия да уловим, да я насочим на някъде, защото тя е много голяма енергия. Тя може да помете всичко. Тя може да преобърне България. Ако ти този огън не го държиш, нали, постоянно да гори, той се угасва както всеки един огън. Смисъла на движението Второ българско възраждане беше този огън да гори чрез постоянни инициативи и ангажиране на хората. А оттам нататък то вече е лавинообразно. По този начин се възражда българският дух и днес. Няма как възрожденца да е имало само преди 200 години, нали? Не може и сега да няма. Има. Има хора, уникални хора ми в България. Аз, когато се срещам с такива личности, винаги съм се възхищавал на нашия народ. И си казвам, не случайно този народ е създал читалището. Не случайно този народ е създал най-богатия фолклор на тази планета. Дълбоко преживеният патриотизъм във всичките свои форми и проявления е заразителен. Всеки обаче го изразява по свой индивидуален начин, защото патриотичното чувство винаги е лично преживяване. Като дойш на Жеравна, виждаш как по различен начин, един е чрез облеклото, другия е чрез танцуването, третия е чрез песента. Като влезеш в интернет пространството, ги виждаш. Един е поснал или какъв си историческа там случка нещо, другия е някаква фолклорна песен и така нататък. Това нещо набира се, аз казах, лавинообразно. То ще продължава и ще става все по-силно и се включват все повече хора. С национални носи миналата година се спускаха скиори
на 3 март, нали, на, по планината. Водещи в национални медии се обличаха с националност. Значи то вече се тръгва и всеки си прави там нещо, както си го разбира. След повече от 1300 години история, България е държава със съхранен дух. А хората, посветени на българската кауза, имат други очи за света. Виждат повече и по-далече от останалите. Примерно на това изложение, където бяхме там, ми ти красиви хора можеш да видиш само в палатите на славянските държави. Другите хора са едни такива мрачни, грозни, като овце малко. И противно на всички световни европейски класации, според които българинът е последен по доходи и често нещастен, окото на посветения човек вижда друго. Бедните хора съдържат единни, щастливи, нямат, не се самоубиват. Самоубиват са хора, които имат всичко. Нали, изпадат в огромна депресия, не можейки да намерят смисъл на живота, защото им липсва духовното, материалното ги изяжда и ги убива. Постигане на душевен мир. Там е разковничето на човешкото щастие. Можете да го намерите в едно развято българско знаме, в дълбокия писък на гайдата или в пъстрата народна шевица, която пази генетичния код на българския род. Значи, за да бъдеш щастлив, да кажеш аз съм щастлив, трябва да бъдеш много духовен човек. На 45 години ни учиха, че няма Господ. Такова чудо не съществува. Има партията, която ще наповеди така, така, така. Ако ти не вярваш, не можеш посредствие вярата да намериш мира, което за мен е основната съставка на щастието. Всеки сам върви по този път и търси постигането на душевен мир. Когато бях на 30 години, аз разбрах, че щастието е мир. Трябва да имаш мир. Каквото и да се случи в твоя живот, ти да кажеш да, това е Божията воля, така е, е по-добре за мен. Да, този човек умря, но той няма да се мъчи, ще живее вечен живот, нали, така нататък. Тогава смъртта не ти е страшна. Нищо, което се случва, не ти е страшно. Иначе е ужасен света. Просто се побъркваш. На 33 години разбрах, че не само мира е необходимата съставка за щастието, имало още една и това е любовта. Миналата година разбрах, че това не е достатъчно. Трябва и свобода да имаш. Как да бъдеш щастлив, като ти нямаш основните съставки? Не можеш апартамента, не може да направиш щастлив. Колата очевидно не може. Успеха в работа категорично не може да те направи щастлив. Носите някакво удовлетворение, ама щастието е нещо съвсем различно. И заради това тази бездуховност прави българите да бъдат нещастни. А има всякакви хора и за съжаление ние трябва да живеем в такова общество. Единственото, което можем да направим е хубав пример. Показваме хубав пример. Нищо друго. Нито да му говориш. Нищо.